Изкарахме едно бебе слънче. Вижте го. За няколко часа риболов. Едно бебе слънче. То малко. Айде, пускаме си го да си живее, да викне дядо му. И така, такива слънчета да си ги връщаме обратно. На монтаж, където ми клъвна на куршум, куршумче и кукичката. Ето и на червейче. Правя още едно презареждане и ако има нещо по-голямо, пак ще се включа да ви покажа. Чао за сега.